Продължаваме да търсим непознатият Пловдив. Да запълваме бели страници в историята на най-стария жив европейски град. Гледайте следващия филм и се включете в телевизионния фестивал «Непознатият Пловдив» с оценки, знания, идеи. В канала ни в YouTube може да намерите още над 70 филма от нашата поредица. Телевизионен фестивал «Непознатият Пловдив». А сега гледайте! Под тепетата се е пиело алкохол от поне 8000 години. Няма да се бъркаме в работата на историците. Нашата задача е да съберем спомени от по-ново време. Лични спомени. Преди 100 и повече години. Десетки кръчми има във всяка махала. Голямо пиене пада по бреговете на Марица, в Тепелта, по отец Паисий, в Кючука. Толкова се пие, че се надига недоволство срещу алкохола. Снимка е запечатала протест срещу пиенето. Но няма сила, която да спре пътя на мъжете към кръчмата. Тук не само се пие. Кръчмите са клуб, където хората общуват. И релаксират, както днес казваме, след вероятно уморителния ден. Какво се пие? Виното е традиционна напитка по тези земи, от тракийско време. Кръчмите доставят вино от близките села, където има винарски изби, Перущица, Брестовица, Асеновград. Пазарджишките села, като Карабонар. Много кръчми сами си произвеждат виното. В подземията доскоро се пазеха огромни бъчви. Всичко се унищожи, а можеше да бъде атракция. Гроздето се кара от близките села или се купува на едро от гроздовия пазар. През 1881 година се появява бирата. Известната и днес марка Каменица. Швейцарците Фрик и Сулцер варят бира някъде в Тепелта, но източно-румелийското правителство им помага да се преместят по-нашироко до изчезналото тепе Каменица или Петрица, където има и добър водоисточник. Бирата се разпространява в бурета и се пренася с каруци с унгарски коне по кръчмите. За известно време на пазара излиза конкурент на Каменица – Лаушманова бира, но експериментът излиза несполучлив. С появата на европейски ресторанти и сладкарници асортиментът се разширява. В менюто на Моле от 1942 година са изброени следните напитки: сливова, гроздова, мастика, коняк, аероконяк, вермут и водка на края, която никой не пие. Цените, както днес, са за 50 грама. В достъпните заведения се започва от 100 грама. Вината са Шевка, Ямболско старо, Евксиноградско, Карловски мискет. Газираните напитки са само две – сода и лимонада. В кръчмата на родняка поръчват най-често Консталига, т.е. вино с сода. В сладкарниците се появяват и ликьори, като Шартриос и Бенедиктин. С идването на съветските войски в края на 1944 година се повишава рязко търсенето на водка. Започва и производство. Може би първата българска водка се прави в Пловдив. Той основава с моята майка, която му е била много верен помощник в неговите дела и неотстъпно до него. 35-та година започва да функционира като заведение и едновременно на едро продажба на заведенията в Пловдив. И по някакви причини, така разбираеме сега, не е могла да купи камионче малко и друго в началото на работата си. И разнасянето на стоката до клиентите е ставало с въпросната магарешка каручка, която виждаме. Един работник постоянно и ежедневно изпълнявал заявките и клиента е получавал поръчената стока при себе си. След като има етикети, значи и бутилира. Къде е поставил? Бутилирах много напитки, много видове, голямо многообразие и просто освен в Пловдив, той в годините преди 44-та година е имал износ на негови напитки до Македония и Гърция с прочутите си, мога да кажа, негови напитки, ракии, мастика,
ликьори, коняк. А до 1944 година гарнизона на руските войски в Пловдив е бил негов клиент като цяло и там той е имал изключително много продажби на неговите напитки. Значи Съветската армия се е пиела? Съветската армия се е снабдявала основно. Обаче, да, и ние помним камионите тяхните как идваха ежедневно и пълниха бутилки. Обаче аз не виждам етикет водка. Водка няма да знам. Какво са съветските войници? Основно водка. Основно водки, но интересно е, че поне в нашите архиви етикети на водка, явно е прекалено много имало продажби на водка, за да няма етикети да останат. Свършила е. Да, свършили си етикети. 1945-1946 година. И след това какво става, като се тръгват съветските войски, тук идва национализацията и до там, така ли? До 1946 година, с това какво да говорим, знаем какво става. Това се затваря. Добре. Значи, а в кръчмата... Затваря се кръчмата. Добре, какви хора ходиха в кръчмата? Сега, тя имаше няколко, само една-две маси, защото основно работеше на едро. Имаше един бар плот тясен покрай стената, който беше привилегия на артистичния свят на Пловдив. Най-известните тогава артисти от Народния театър бяха ежедневни посетители на заведението. Грозето купуваше основно от района на Перушица и Брестовица, но той от тях купуваше и готови вина, в интерес на истината, но той продаваше прочути асеноградски вина, включая и Малага, и Маврут, които ги купуваше готови. Той казваше така: виното е много специална напитка. Тя е напитка, която си има живот, която живее. Трябва много любов, много грижи, за да направиш хубаво вино. А аз казвам, нямам условия да правя вино. За сметка на това, ракиите бяха негово собствено производство. Характерно беше това, че реколтите, който се спомня от селата Дюлево и Стрелче на сините сливи, той беше човека, който изкупуваше реколтите от Дюлево и Стрелче. В двете села той имаше голями бази по съвременен, би ги нарекал, където идваха сините сливи, в бадемите зрееха, ферментираха, там бяха и казаните, където се вереше ракията, сварена ракията, пристига в Пловдив, постъпва в избите на къщата, която виждате. Там бяха монтирани огромни бъчви бадеми, където ние влизаме свободно. Имаха врати, челни. Сглобяването на тези бъчи става отдолу в самите избите. Няма как да влезат иначе. Там ракиите стареят. Минимум имало ракии на стареене на 6 месеца и ракии на 1 година. На 1 година са били най-елитните ракии. Социализмът зарадва над 1200 кръчми. Грубо пресметнато, по една на 70-80 души. Като махнем децата и жените, ще се окаже, че кажи речи всички възрастни мъже са посещавали постоянно тези мъжки клубове. Дълги години се пие основно маврут и гъмза. По-късно се появява легендарният брезовски мискет с етикет, рисуван от Златю Бояджиев. Софиянци купуваха брезовски мискет с кашони. Вече няма такова вино. Сортът деградирал. Известно време в Пловдив има производство на коняк и други напитки, някъде в подножието на Джендема. Има марка Пловдив. Вече я няма. Наши зрители добавиха, че към 1960 година в несъществуващия днес винпром на Даниил Николаев е работила много добра технологка, която е приготвила над 50 вида ликьори, коняци, мастика, ментовка, яйчен ликьор и други. Ето какво стана с Винпрома. Във Винпром Перущица обаче се ражда прочутата пловдивска гроздова ракия Пегере. Революция в областта на гроздовите ракии. Най-добрата. И нея вече я няма. Какво се пише? Аз поне съм винпромско момче. Правен роден и израснал Винпрома, бяра кричен вътре Винпрома живех. Баща ми беше технолог винар. Вината се прави, да кажем, винотракия. То се правеше в Перущица, произведено в Винпром в гара Кришин, там се бутилираше, там беше
бутилираха вината. Брезовски, Карловски, вие ги казахте. Пеше модерно се пише преди 55-60 години манджа. Вината ги пиха с уния бутилка сода, като аз я донесах, че имаше много спорове. Това била бутилката за содата литри половина с патрон, че няма. Приянска сливо се пише, тя изчезна, а ПГР-то, господин Торов, то не е правено в Пещера, в Перушица Винпрома. Да, не в Перушица, да. Когато изчезна, аз отидах там с сифата и 10 каси, тук нямаше. Обаче после като той е почина, който е направи, отси отнеси стайната. Ако знаете, че в момента при 10-15 години тия ПГР, отварят не е пред мене, нищо още няма с една творческа гроза, която струваше 3 лева 700 грама. Водката пиеха най-беден студент, тя беше 36 стотинки водката, никой не пиеше водка при 50 години. Беше грозовата сливата, турянска слива, сливенска перла, комориска отлежала, бисерна, рузинска ракия, бисерна и така нататък. Това бяха питетата и много се, аз мога да кажа и цените. В Тримонцио манджата с Слънчев бряг беше около лев, с плиска беше около 1,50. А пък в Кръсмети грозата беше 37 стинки, 5 стинки лимонадата, 5 стинки салат. Аз говоря при 50 години. Когато работих на Филипов, ние там пихме в Бръмбъра. Това е Кръсмета между двойка и тройка, 8,28. Хорихме на Герджика, на Арто, тук на Мара Малеева, тук в нашия квартал, Тополките, Белия гълъб, това бяха кръсмети. Бялата Буденица беше, тя не беше така, сега, както е луксозна. Белите Бризи, те пак ги направиха шармат, обаче пак си върнаха името Белите Бризи, защото хората на квартала са свикнали да се казва Бели Бризи. Не изменяме. Тук Боянското ханче, Бургаския прелис, Бираликата, остава само на следи. Абе, това са кръсми, които и ходихме там да пием. Да пием най-рега, да се видим, да побърим, да разберем някои умни мисли. Благодаря, че ме слушахте. В Тримона се пие български коняк и ром. Голям коняк с кола струва 84 стотинки през 70-те години. Цената на вината в магазините. По спомени на архитект Олег Каразапрянов. Газираното вино струваше 1 лев. Бяло, червено, сухо, полусухо, с коркова тапа вързана с тел. Производство на черпан и търговище. Струваше 1 лев. Беше качествено, особено търговишкото. Обикновено червено вино струваше 60 стотинки. Най-доброто червено вино беше Каберне. За 1 лев и 39 стотинки за времето си беше скъпо, но хубаво. Имаше червено вино, Мелник 13, сухо и полусухо. Беше хубаво, силно, гъсто. През 70-те години в кръчмите мощно навлиза водката. Руска, полска, виетнамска, немска, монголска, унгарска. Отначало е евтина. През 1972 година поскъпва повече от два пъти и започва да се пие още повече. Акцент беше на руската водка, столичната водка. До друга нямаше. Не. Полска имаше. Има полска, имаше виброва. И полска житна. Това имаше и една немска. И зубровка имаше. Зубровката, тя ни влезе в сферата на ресторантите, на обществено хранене. Тя беше със сламката и струваше 1,70 на всички магазини, които... Тя и столицата беше 1,73. Продаваше се, тогава струваше 1,14, 100 грама в Березка, а 1,34 беше... житната и вибровата водка. Немската е Допелкорн. Допелкорн, да, Допелкорн. Да, благодаря ви. След това дойде и на некрием и миризливата водка, виетнамската. Е, ужасен. Тя беше лимоа. Имаше една лимонина също, някакъв буклук беше. Лимонина дойде, след това дойдеха нашите царевец. Тук виждаме на... Сливовата ракия почти изчезва. По някое време се появява любимия Слънчев бряг. Плиска, разбира се, малко преди това. Съветското влияние навлиза не само с водката. Известно време по съветски образец бе направен опит да се ограничи силно пиенето. Когато беше забраната, се пише след 6 часа даваха да се пие само от ремонт, че бомбарник отваряше в 5. И ние там пращахме на наш човек да пази маса и рейсовете на Смолинския Балкан Турист и други рейси паркираха на паркинга на Тримонцио. Не е както сега с барери, работи. И там опашка.
И ще кажа, почакайте, какво ще има, бе? И някой си се свика, бе, днеска дават ръки без пари. Ей! И как вие казахте, намери се челунък, който имаш приятел, оправите дали с вечерци, налее в чашата за чай, ракия или за кафе и се пише пак сълден. Няма забрана за българина, забраната не вържеше. Така бяха и беше по-сладко тогава. В един период модно беше да се пие вермут, орфей и чо-чо-сан и даже мартини. В Стария град пък се намираха кубински коктейли, кубински ром. Любителите на по-тънки питиета търсеха валута, за да се снабдят с уиски и други вносни напитки. Впрочем, те се намираха, ако не в магазините, поне в заведенията на Балкан Турист и Интерхотели. Сега пиене всякакво. Е, на други цени, но няма пловдивска марка, няма традиция. Когато чужденец посети пловдивско заведение и попита, абе какво се пие в този град, отговорът е вдигане на рамене. Кой би трябвало да се замисли? Реализация, сдружение, медии с човешко лице и ПоТиви с подкрепата на Община Пловдив. Културен календар на Община Пловдив 2024 година.